Грим, с който блестиш. Това е Уесман Ателие. Започвам с кремообразния фондютен. Нанасям го с блендинг четката за естествено и равномерно покритие. След това продължавам с контура за подчертаване. Мек, прецизен и топящ се в кожата. Добавям руж за цвят и свежест. Нанасям го с малка четка за финно преливане. Следва любимата ми част – хайлайтера. Гланциран, нежен и ултрасияен. Време е за миглите, издължени и подчертани. Очертавам устните и добавя матово червило. Меко, леко и толкова изискано. Очите оживяват с 3 нюанса кремообразни сенки, които се превръщат в пудра. Завършвам с молив за плътност и дефиниция. Нанасям последния штрих – хидратиращ гланс с естествен цвят. Уесман Glow. Това не е просто грим, това е усещане.